каква е тая глупост? Ти дам тогава за твоите приятели още една напитка Тав. Само ако звъннеш обаче, защото с Тав телефонни предизвикателства имаме такава рубрика в момента. Искам да звъннеш на баща ти и да му кажеш, че си намерила работа, с която ще ти плащат само в Тав. Плащат ти по 3 кашона Тав на месец. Това да му кажа, че ще ми плащат. Да, звънкаш на баща ти и му кажеш, тате, намерих си нова работа, ще ми плащат по 3 кашона Тав на месец, заслужава ли си? Добре, добре. Айде. Няма пари, брат. Без пари, само тафове. Ало, Ало, тате, какво стана? намерих си работа в ТАФ. Къде? В ТАФ. Ма да знаеш, че ще ми плащат в кашони напитки. 3 кашона на месец. Какво ще ти плащат? 3 кашона на месец. Без пари. Само кашони напитки, 3 кашона на месец. Какви напитки? Таф. Ще ги продавам. Таф? Ще ги продавам на приятелите ми. Лъжи глупости, не се шума. Добре. Заслужава ли си смисъл, ако да им звъна да я приемам? Ма каква е тая глупост? Къде ще ти дават кашони, пък ти ще ги продаваш на приятели? Добре. Айде ще им кажа, че съм съгласен. Чао. Не, заслужи си. Ето сега искам да дадеш и на баща ти още една напитка Тав. Ево, машино.